и втора част на клипа. Започвам с това са по-древната косметика. Започвам с Rexona Woman Crystal Clear Diamond. Това е лилавата Rexona от тази серия. Много красиви шарки. Не си спомням, аз я изхъбих преди един месец. 150 мл. Преди един месец я изхъбих. Не си спомням много добре дали бях много доволна от нея. Но принцип на Rexona продуктите са много хубави. Така, следващото нещо е на L'Oreal Studio Pure Wet. Това е гел за коса, който не съм изхъбила изобщо. С фиксация 2. Само ще ви покажа за какво става въпрос. Просто е ужасен. Въобще консистенцията му никога повече няма си купя нищо, никакъв гел. Ще не ми трябва, но да. Този е 150 мл. Другото нещо, което изхвърлям пълно, всъщност 3/4 пълно, е на Beauty Formulas Cucumber 3-минутна маска, регенерираща и дълбоко почистваща маска за лице Beauty Formula с глина, не знам с какво, 100 мл. Ужасна е. Избиват ми постоянно пъпки от нея. Дадах и 2 или 3 пъти съм я ползвала и я изхвърлям. Другия продукт, който не е закупен в България, това е на Ideal Hand and Body Cream 63 мл. Много харесвам. Ето, тук даже пише. Много харесвам, за жалост го изхъбих. Ако имаше в България, щях да си го купя този крем. Аз го ползвах само за ръце, тъй като е малко количеството. Следващото нещо е на Essence Soft Touch Mousse Makeup. Много давно го използвам и сигурно вече от 2 години го използвам това нещо. И още не е свършило. Искам да кажа, че е много икономично. Но може би му е свършил срока вече, тъй като непрекъснато ми става като черти по лицето, когато го използвам. Другото е на Hedico Shine парфюмчето, което е 30 мл. 30 мл се изхъбяват много бързо. И да, по-за вечерни излизания го ползвам. Другото е най-обикновен етил спирт 100 мл. И на Avon любимите ми кристали за коса на Avon 30 мл. Ще си ги закупя отново. Жалко, че остава много малко, но и него ще се изхъбя. Просто това ми е любимия продукт. И да, това бяха нещата ми. Чао!